Прави своя проект за кабинет днес. Това ще се случи на последователни разговори с трите политически сили, от които се търси подкрепа. Първата среща на Има такъв народ е с Прави се БГМ. Ние идваме от 14 часа в Народното събрание. След това ще бъдат разговорите с Демократична България и с БСП. Разговорите ще бъдат публични и на тях се очаква да присъства и кандидатът за премиер Пламен Николов. Първо въпросът днес, Арман Бабутян, е с Прави се БГМ. Идваме и към това, че все още партията не е взела решение дали ще ги подкрепи. Ако видим вътре хора, които не биха ни харесали, другото, което ще ни демотивира, е ако видим прекрачване на червените линии, ГЕРБ и ДПС. Или ако не видим съвпадение по приоритетите, каза той. Когато има една крачка напред, две назад, вече ти си иска да имаш и писмен ангажимент, Бабикян беше категоричен, че не познава Пламен Николов. Университетската болница Свети Георги в Пловдив е първото българско лечебно заведение, което днес ще получи робот за дезинфекция срещу коронавируса. Обществената поръчка на Европейската комисия, като бяха закупени 200 робота за 12 милиона евро от инструмента на Европейския съюз за спешна подкрепа. Първите 100 вече са доставени в болници в Европа. В програмата участват 8 български лечебни заведения. Освен COVID-19, роботите унищожават множество други патогени, предотвратявайки вътреболнични инфекции. С едно зареждане машините могат да дезинфекцират над 18 помещения. Бейо Сини се класира за първо на лета на Олимпийския турнир по борба в Токио в категория 62 кг. Българката се наложи с технически туш само за 51 секунди над азиатската вице-шампионка Бауртуя Курелехо от Монголия. За място на финала Лио Сини ще срещна представителката на домакините и азиатска шампионка от миналата година Юкако Талай. Срещата има на 13 часа българско време. Мачове от втори кръг на първа лига, отборът на Бероя спечели драматично 3-0 срещу Пирин в Благоевград. Срещата бе първа за домакините на техния стадион Христоботов, след като се завърнаха в елита, но не успяха да зарадват феновете си с успех. Черно море победи с 2-0 Ботев Пловдив, Родриго Енрике в 27-та минута, Живко Атанасов в 79-та бяха точно за домакините. Варненци имат активи 4 точки и все още се бъде допуснал гол. Джорджо Кьелини подписан в договор с Ювентус. 36-годишният защитник остава в клуба до 2023 година. Тогава футболистът все още е почти на 39 години. Времето днес ще бъде слънчево, но не сте все още горещо. Коло се заемо за глаждане се очаква в края на тази седмица. След обед не сте главни от планинската мрежа ще се развиват по високото съгощение на вечност. Ще е краткотрайно, но към интензивно вълнение ще прегърми. Ще продължи да духа долна на вятър от запад в запад и с него в северната половина от страната, временните температури леко ще се понижат. Максималните градуси ще са 34-36 в северо-западните райони, до 40 градуса на места в Южна България. За София максималната температура за 20-35 градуса, толкова ще бъде и в Бургас. В Варна максималните градуси са 33. Това е прогнозата на Националния институт по метеорология и хидрология. Предаването има продукт за позициониране. 24 часа по рожкието в Сирокръста в България. София 89.1. Скоро Раховица 105.7. Сирок. Рок на радиото на България.